Най-честите жалби на пътниците са за закъснения и отменени полети. Статистиката показва, за последната една година имаме 400 жалби от малко на почти 2000 жалби, които сме получили при нас, са свързани с правата на пътниците с въздушен транспорт. Като сравнение с предходни години, например от 2014-15 година, тогава са били около 200 нашите жалби, т.е. имаме едно двойно увеличение на жалбите в последните 3-4 години, които касаят правата на пътниците. Но като процент от всички жалби, нашата статистика показва, че те остават около 20-22%, което от една страна означава, че нямаме сериозно увеличение на самите жалби, но от друга страна означава, че няма и намаление. Т.е. правата на пътниците и тяхното нарушаване продължава да бъде сериозен проблем. Много често пътниците забравят първо да подадат оплакване към самата авиокомпания, с която имат проблем. Трябва да знаят, че имат права на първо място и да потърсят информация от авиокомпанията. Винаги, когато се случи нещо на място на летището, да търсят информация за това какво се случва с техния полет нататък. На първо място ние трябва да знаем, че пътниците имат право да бъдат закарани там, за където си платили. Ние сме платили да пътуваме от точка А до точка Б. Ако ни закарат в друга точка, авиокомпанията трябва да се погрижи за нас, да ни превози до точката, за която сме си платили. И ако не направи това, съответно да плати обезщетение, да ни върне парите. Всеки случай е индивидуален и затова пътниците е добре да се запознаят със своите права и ако имат някакви проблеми, да ни потърсят за информация. Европейският потребителски център има мобилно приложение за правата на пътниците. Разполагат и с полетен калкулатор, който може точно да изчисли как трябва да бъдете обезщетени.